Виж къде е Тачи. Виж къде е Тачи. Я да видим. Я ти при мама да видиш какво има там. Я виж малко. Браво! Виж капи, какво прави. Чай да не се после да пора. Ще се чудя. Опиткаме се. Но първо трябва да си хапнем. Ето, заповядай. Чакай, баби, чакай, гледаме сега какво ще вземе. Браво, мамо! Какво си взете? Беширчета? Ще става художник. Да, айде още едно си избери, мама дава, още едно да си избери. Калкулатор. Ау, браво, бате! Калкулатор ти! Браво! Ще го видите най-добре. Хайде сега да махаме всички да сме само топка. Ма той да си взете беширчетата. Да, видях. Художник ще става, художник. Ти изчакай още малко. Айде, парите. Айде, третото са брои. И паричка. Точно те беширите. Нечо, ама там правим клипче. Ще го напитиснеш ли да спре? Я пускаме ма вече. Айде, виждам се, играй. Боди, играй. Айде, Боди, играй. Габриел го видях. Спри, що не спира? То е спрямо, Влади. Те ли? Ти питка много искаше, нали?